Знаете ли, че вече няма само два пола? Мъже и жени. Не са три, не са и четири. Има вече над 72 пола. 72! Добре чухте. Не си въобразявам и не си измислям. Какво мисля по този въпрос, както и кои са тези 72 пола и кратка информация за тях, ще видите във идното видео. Но тук е момента преди това да ви помоля, ако желаете и нямате нищо против, да се абонирате за каналът ми, включително с камбанката, да дадете лайк на видеото, да го споделите, ако ви хареса и смятате, че информацията може да бъде полезна, както и да сте активни в коментарите, не само по темата, но и да предлагате бъдещи теми. Ако сте по-големи ентусиасти, ще ви бъда благодарен да се абонирате за всичките ми социални мрежи, като ще намерите различни линкове в профила тук в каналът ми. А ако сте още по-големи ентусиасти, ще ви бъда благодарен чрез донейт системите Revolut, PayPal и така нататък да донейтнете сума по вашето желание за закупуването на техника, за заснемането на късометражни филми, за издаването на книга и като цяло за подобряването на качеството на каналите ми. А сега по темата. 72 пола. Аз не можах да повярвам като го прочетах, защото за мен това просто е неразбираемо. Може би аз съм изостанал, може би съм старомоден, но просто не мога да си обясня и да разбера как така може да има 72 пола. Накрая на видеото, след като ви изброя кои са тези пола, по-скоро ви ги прочета, защото не можах да ги запаметя, ще ви кажа личното си мнение. А сега ето и да прочетеме кои са половете. Ето го и списъка. Ще ви прочета, защото просто не можах да запомня нито един от тези нови полове, като ще започна малко с кратка информация. Съществуват различни списъци с полови идентичности, като общият брой варира в зависимост от източника. Едни от най-известните списъци съдържат около 72 пола, като всеки един от тях се отличава с уникални характеристики и израз на полова идентичност. Ето някой от тях. В случая съм ви подготвил 72 пола, като те звучат понякога абсолютно еднакви, но не са. Започвам, няма да ги номерирам 1, 2, 3, 4, започвам да ви ги чета. Аджендър не се идентифицира с нито един пол. Абимегендър дълбока и безкрайна полова идентичност. Адамс джендър пол, който не може да се определя с традиционните термини. Аерогендър пол, който постоянно се променя. Аестетигендър пол, базиран на чувството за красота. Афектогендър – полова идентичност, която е свързана с емоции. Аджендър флукс – пол, който се движи между това да бъде аджендър и друг пол. Алексигендър – полова идентичност, която е трудна за разбиране. На мене всичко ми е трудно да го разбирам. Аз съм широкоскроен човек, но просто ми е трудно. Продължаваме. Следващото. Алиусджендър – пол, който се усеща като напълно различен от традиционните полове. Амбиджендър идентифицира се с два пола едновременно. Амбриджендър – лице, което се идентифицира едновременно като мъж и жена, но също така и като нищо. Добре, честно да ви кажа, не разбирам как хем си мъж, хем си жена, хем си нищо. Амариджендър – пол, който се променя в основа на емоционална връзка с другите. Следващото. Амджендър – пол, който се формира в основа на приятелства. Следващото. Андрогин – смесени черти на мъжка и женска идентичност. Антигендър – лице, което се противопоставя на полата идентификация. Астрогендър – пол, който има връзка с космоса и звездите. Аутогендър – полова идентичност, силно свързана с аутизма. Автоапогендър – лице, което създава своята собствена полова идентичност. Автосексджендър – лице, което е привлечено сексуално от себе си. Ето нещо за мене. Бигендър – лице, което преминава между две полови идентичности. Блисджендър – лице, чиято полова идентичност е неясна или размита. Ето, не е ли всичко едно и също? Боингджендър – пол, който постоянно се променя и скача. Бойджендър – лице, чиято мъжка идентичност се променя по интензивност. Батергджендър – леко променяща се полова идентичност. Кейджендър – пол, който се усеща свързан с небесата. Каветджендър – пол, който е дълбок и труден за обяснение. Цисджендър – лице, което се идентифицира с пол определен при раждането. Клоудджендър – полова идентичност, която изменчива, извинявам се и неясна. Коловезджендър – лице, което е повече от един пол едновременно. Следващото.
Социоджендър. Лице, чиято полова идентичност е в процес на промяна или разработване. Следващото. Колор джендър. Пол, свързан с цветовете. Контраджендър. Лице, чиято полова идентичност не може да се определи. Кър-джендър. Полова идентичност, която има връзка с природата. Деми-агендър. Лице, което се усеща като частично аджендър. Деми-андрогин. Лице, което има смесени характеристики на мъжка и женска идентичност. След това деми-джендър. Лице, което частично се идентифицира като момче или момиче. Джендър флуид. Лице, чиято полова идентичност се променя във време. Джендър клир. Лице, което не попада в традиционните категории на мъж или жена. Интерджендър. Лице с комбинация от мъжки и женски черти. Следващото. Интерсексуален. Лице, родено с смесени полови характеристики. Либраджендър. Лице, което е предимно аджендър, но понякога се чувства свързано с някакъв пол. Маврджендър. Полова идентичност, която не се вписва в традиционните полови категории. Мутджендър. Лице с повече от една полова идентичност. Невроджендър. Лице, чиято полова идентичност е свързана с неврологични фактори. Нон-бинарен. Лице, което не се идентифицира изцяло като мъж или жена. След това омниджендър. Лице, което се идентифицира с всички полове. Полигендър. Лице, което има множество полови идентичности. Прогресив джендър. Полова идентичност, която се развива с времето. Queer джендър. Полова идентичност извън традиционните категории. Скулиегендър. Полова идентичност, която е трудна за разбиране и дефиниране. Сексуал джендър. Лице, чиято полова идентичност е свързана с тяхната сексуалност. Соларис джендър. Пол, който се усеща свързан с слънцето и топлината. След това Space джендър. Лице, чиято идентичност се усеща като свързана с пространството. След това Temp джендър. Полова идентичност, която се променя с времето. Трети джендър. Лице, което се идентифицира извън традиционните два пола. А те повечето са едни и същи неща. Честно ви казвам, не разбирам. Трансджендър. Лице, което не се идентифицира с пол определен при раждане. Трит джендър. Лице с три полови идентичности. Ту спирит. Пол свързан с традиционни индиански култури. Вапорг джендър. Полова идентичност, която се усеща като променяща се и разминаваща се. Вари джендър. Лице, чиято идентичност постоянно се променя. Вайв джендър. Полова идентичност, която идва и отива като вълна. Вокал джендър. Полова идентичност, свързана с гласа или звука. Вортек джендър. Пол, който се усеща като спираловиден и мощен. Въздух джендър. Пол, който се усеща като лек и изменчив. Вълно джендър. Пол, който идва и се отива вълнообразно. Вишно джендър. Пол, който се усеща свързан с нещо по-голямо като Вселената и Божествено. Зелус джендър. Пол, който е силно емоционален и страстен. Зент джендър. Полова идентичност, която не може да бъде обяснена с думи. Зера джендър. Пол, който се усеща сух и като пустиня. Зенона джендър. Полова идентичност, която е непозната или различа от традиционните полове. Предпоследното. Зигендър. Полова идентичност, която постоянно се движи между крайностите. И последният е зета джендър. Пол, който се свърза с скорост или промяна. Това е списък на някои от 72 пола, всъщност това са всичките 72 пола от съответния списък. Сега да поговорим малко за това, което прочетох. След като прочетохме списъка, сега ще ви кажа личното си мнение. За мене има само два официални пола. Мъже и жени. Знам, ще шокирам някои хора, тъй като аз съм широкоскроен човек, но за мен това са главните пола. Мъж, жена. Мога да приема още два пола. Хемафродитите, защото има хора, които се раждат с двата пола, и безполовите, защото наистина има хора, които се раждат с никакъв полов орган. Но това е изключително рядко. Оттам нататък, другото не мога да го разбера. Не, че не мога да го приема, аз не го разбирам. Както чухте от списъка, много от нещата се препокриват. Много от тях са еднакви. Не мога да си обясня, примерно, един от половете, забравих как се казва, хем мъж, хем жена, хем нищо. Добре, това за мен
Е тук някакъв проблем. Значи как така си хем и жена, хем и мъж, хем си нищо. Някакви са извънземни, някакви са слънца и така нататък. Сега, това е какво искаме да бъдем. Има разлика между това какви се раждаме и какъв пол сме и това какви искаме да бъдем. Предполагам, е много неприятно за тези хора, които са се родили в тялото на мъж, но се чувстват жени и жени, които са в тялото на жени, но искат да бъдат мъже и така нататък. Предполагам, е много неприятно. Но това е съвсем различно от това какви сме се родили. Когато ние се раждаме, ние имаме пол. И ние не можем да си избираме пола, за съжаление на някои хора. Ние се раждаме или мъже, или жени. В много редки случаи хермафродити и безполови. Това е. Не мога да разбера цялата тая работа с това да има толкова много полове, толкова обърквани и така нататък. Аз съм израснал в детските си години в Брюксел, където хората са широко скроени. Аз съм се научил да не съдя хората по цвета на кожата, не съдя хората по религията, не съдя хората по тяхната сексуалност, не съдя хората по това какво работят, какви пари имат и така нататък. За мен има добри хора и лоши хора. За мен е важно как се отнасят с мен, с животните и така нататък и да спазват закона. Оттам нататък не ме интересува вие с кой какво правите. Аз имам много познати, които са обратни. Богу, никой от тях не парадира. Никой от тях не крещи, че е такъв. Никой от тях не се опитва да променя другите. Те си имат връзки с хора от същия пол, прибират се вкъщи, правят си каквото си правят и си живеят напълно нормално и не парадират. Защото моят основен проблем е с парадирането, с провокациите и с пропаганда. Защото моето лично мнение е, пак казвам, че има два пола главно. Мъж и жена. Пак казвам, в много редки случаи има хора, които се раждат безполови и хора, които се раждат с двата пола. Но оттам нататък, когато се родиме с мъжки полов орган, ние сме мъже. Когато се родиме с женски полов орган, ние сме жени. Има някакви разбутани хормони. Ако имаме някакви съмнения, ако се чудиме и така нататък, това е съвсем друго нещо. Защото тук говорим за това какъв пол сме наистина. И считам, че не е нормално по личната карта да се сменят полове. Честно ви казвам, дойде ми до гуша от жени с адамови ябълки и от мъже без адамови ябълки. Писна ми, просто ми писна. Защото аз, като нормален хетеросексуален мъж, искам да знам, че срещу мен наистина има жена, а не жена, която е била мъж. И с всички тези промени в законите, считам, че това е в минус на тези, които сме хетеросексуални. В минус е, защото ти вече не знаеш срещу тебе дали е било мъж, дали е било жена, те си сменят нещата по личните карти и така нататък. Знам, че някои хора няма да са съгласни с това, което казвам, ще кажат, че съм тесногръд и така нататък, но не е така. Аз не съм тесногръд. Пак казвам, аз имам много приятели, които са обратни. Познавам и травестити и така нататък. Не ми пречат до момента, до който не проповядват това нещо, не се опитват да ме променят и не парадират с това и не ми досаждат. Кой с кой спи, кой като какъв се облича, кой за какъв се мисли, не ми пречи. Стига да сте добри хора и да спазвате закона. Но когато се започва това нещо да се проповядва в училищата и да се каза като нещо напълно нормално и да се объркват деца на по 5-6 години, които тият при майките и си казват: мамо, аз вече не съм момиче, искам да съм момче, защото го е видял по телевизията, защото го е прочел с писание, защото го е чул в училище. Не е нормално. Защото това са сериозни решения, които се взимат в живота и когато човек иска да се обяви за нещо друго, за мен той трябва наистина да го чувства и да е убеден в това нещо. А не в училище да ти промиват мозъка и на 3-4-5 години вече деца искат да се сменят пола, защото го чуват, че било нормално. Не ми хареса това, че вече по телевизията, в филмите, в аниметата, в анимациите, в списанията, в книгите, постоянно се парадира с това нещо. Колко било нормално, колко било хубаво, колко било модерно. Кое му е нормалното на това да се проповяда в училище, че нормално си сменяме пола? Вижте, по принцип, още от Римската империя е имало мъже, които се мислят жени, жени, които се мислят за мъже, травестити, геове, всичко това. Това са нормални неща от живота. Това не е което сега се е появило преди 20 години. Просто в момента социалните мрежи, телевизиите много внимание обръщат и правят вече една пропаганда, според мен. Защото в един момент почва да се прави реклама. Колко е хубаво това нещо, колко е нормално, колко е адекватно. И аз в момента като хетеросексуален мъж ще чувствам странен, че не съм такъв. В момента да си бял,
хетеросексуален мъж е страшно. Защото ако си гей, веднага може да съдиш за дискриминация, да обявяваш дискриминация. Ако си чернокож, ако си с жълта кожа, ти можеш да съдиш и постоянно се правят на жертви, защото не всички са жертви. И какво остава? Средностатически бял хетеросексуален мъж, той е виновен за всички нещастия на планетата. Не съм съгласен с това нещо. Малко е крайно мисленето ми, но просто не мога да си го обясня. Прекалява се вече. Защо трябва да се парадира с това нещо? Хубаво, бъдете геове, бъдете травестити, бъдете каквото искате. Това е вашата свобода. Демокрация сме. Аз съм за демокрацията. Но защо трябва да го крещите по покривите? Защо трябва да опитвате да променяте другите? Защо трябва да се натрапвате? Защо трябва да правите провокации? Аз съм, пак казвам, широкоскроена личност. И въпреки това вече почва да ми досажа по телевизията, в сериалите, в аниметата, в анимациите, навсякъде да ми се пробутва тази пропаганда, колко е нормално да има 72 пола и да си променяме сексуалността и така нататък. За мен това не е нормално. Нормалното е хетеросексуалността. За мен това е най-нормалното. Оттам нататък нямам против геовете, нямам против джендерите, нямам против LGBTQ, нямам против. Но не се натрапвайте. Защото вие вредите на нормалните сред вас, на тези, които не се натрапват. Ако един широко скроен човек като мене започва да се дразни, представете си какво мислят консервативните хора. Аз съм израснал в страна, в която са свободомислещи, а България е сравнително консервативна в това отношение. Просто трябва да спре да се прави провокация и постоянно да се проповядва. И категорично съм против това в училище на малките деца, постоянно да се набива в главата колко е нормално да се сменят пол. Това са неща, които трябва да се вземат като решение след 18 годишна възраст. А не на 5 години децата да се объркат какви са. Така че, като цяло, моето лично мнение е, че аз не мога да разбера тези 72 пола. Не го разбирам. Не мога да си го обясня. Първо, пак казвам, те са почти еднакви. Второ, не мога да си обясня, пак ще дам пример. Как си хем мъж, хем жена, хем нищо. Как така? Ма то не може да си нищо. Ти си нещо при всички положения. Ама аз имам за нищо. Ама едновременно съм и мъж и жена. Ако все пак ви е много трудно и не може да определите кой пол сте, аз имам едно радикално решение, което все пак може да ви помогне да разберете кой пол сте. За целта заставате пред огледало, без никакъв проблем, гледате право в огледалото и правите следното. Ставате и 3-2-1, събувате си гащите. След което поглеждате в огледалото и ако вие имате бейби морков, пъпчица, като мен, или наденичка, значи вие сте момченца. Ако пък имате харлупа, значи сте момиченца. Това нещо ще ви реши проблемите и вие ще знаете кой пол сте и няма да имате такива проблеми. Това е положението. Така че, ако ви е толкова трудно, просто погледнете се в огледалото и ще разберете какъв пол сте се родили. Оттам нататък, какви се чувствате, това е съвсем различно нещо. От това, какви сме се родили. Ние се раждаме или момчета, или момичета, или в много редки случаи хемафродити, или безполови. Но това е много рядко. Оттам нататък всичко друго е в главата ни, какви се чувстваме и какви искаме да бъдем. Толкова е елементарно и толкова е просто. И моля ви, спрете да промивате мозъците на децата. Тези, които го прави. Всеки сам решава за себе си, но на определена възраст. Не е нормално малки деца да бъдат обърквани. Пак казвам, че е нормално на 5 години да искаме да си сменяме пола, защото за мен не е нормално. Не е нормално в телевизията, в сериалите, в филмите, в аниметата, в анимациите, в списанията, в книжките да се пробутва това нещо. Това е личен избор. Какво правите в личния си живот е ваша работа, стига да е в рамките на закона, но не считам, че трябва да се разпространява постоянно и да се манипулират хората и да бъдат убеждавани, че, видите ли, няма нищо по-нормално от това да си смениш пола и да си някой от 72 пола. И за трети път ще ви го повторя в това видео. Казва ви го широко скорен човек. Аз нямам нищо против обратните, нямам нищо против LGBTQ обществото, пак ви казвам, имам страшно много такива приятели, уважавам ги всичките, но тези, които аз познавам, те не се натрапват. Те си живеят напълно нормален живот, като всеки един от нас и реално няма да познаете, че те са такива. Те си живеят нормално, спазват законите, не правят провокации, не се опитват да променят другите, обичат се
Защото в крайна сметка няма нищо по-хубаво от любовта и от обичта. Независимо дали е между мъж и мъж, жена и жена. Любов да има, а не война. Но не на пропагандата. Не на промиването на мозъци. И в никакъв случай в училищата. Защото това не е нормално. Не, аз не искам моето дете, ако имам друго дете, на 5 годинки да му промиват мозъка, да си сменя пола и то да ми дойде на 5 години и да ми каже: тати, аз искам да бъда вече принцеса. Защото това ще е проблем за мен. Тези решения могат да се взимат, когато децата вече са възрастни. Това е, което смятам по въпроса. И още веднъж ще ви призова да спазвате законите, да не правите пропаганда. Бъдете такива, каквито искате в рамките на закона. Обичайте се, правете любов, а не война. Но не се опитвайте да променяте другите. И крайна сметка няма 72 пола. Това са някакви фантасмагории на някакви хора, които си въобразяват, че са извънземни и всякакви такива. Както ви казах, може да се сведе до 4 пола. Мъж, жена, хермафродит с 2 пола и безполов. И това са изключително редки случаи. Оттам нататък другото е, просто се чувствате такива. Искате да бъдете такива, иска ви се да сте били родени такива, чувствате, че сте такива. Но реално вие сте родени определен пол, колкото и да не ви се иска. Това е положение. И аз искам да съм роден на Олимп и да съм син на Зевс, ама не съм. Това беше моето мнение. Ако видеото ви е харесало, дайте един лайк, споделете го. Не забравяйте да коментирате и да изкажете вашето мнение в коментарите, да споделите видеото. Също така може да предложите и бъдещи тематики, на които искате да направя видео и да изкажа мнение. И какви видеа въобще да правя. Ако сте от по-големите ентусиасти и искате да ме подкрепите още повече, можете да се абонирате за останалите ми социални мрежи, като Магията на словото, Киноран и така нататък. Ще намерите линкове в описанието на каналът ми. А ако сте от най-големите ентусиасти и искате да ми помогнете да реализирам късометражите си филми, да публикувам книгата и да закупя хубава техника, за да мога да подобря качеството на каналите си и да направя нови, ще ви бъда благодарен да донейтете чрез някои от различните платформи, като PayPal, Revolut и така нататък. Още веднъж ви благодаря, че бяхме заедно и чао!